Курс правила от Румъния, Борана Брашов. Доста бавна пътека може би, която също така има и доста мечки около нея. Нека започваме. Стартираме с малко дробче, който е по-бързо да го забиколиш. Ето тук през това трацак. И влизаме в първия завой. Трябва много да се намали, защото няма много вираж. И малко хлъзга можеш да еш. И не влизаме в нещо като дропче и малки гадни камъни. Ето ги тука. Доста гадна и тъпа част. И отиваме прям през около. О, майко, сега гриза малко седалката. Няма проблеми. Гап. Скок. Оп. Малко слепъпче. И влизаме при... Много хлъзгало. Преди 2 дена е валял як дъжд. И пътеката все още е доста хлъзгала. Влизаме в един много бърз завой, където след него има степъп. Голям кейс. Няма проблеми. И отиваме в долната гора. В първата гора, която е яко хлъзгала. Ето я. Оп. Малко камъни. Тук пускам спирачките и яко газ. Внимаваме да не ни хлъзне, защото е доста хлъзгало. Не е кално, но е много хлъзгало. Ето тук има някакъв човек настигнах. Но това ме пусна. И сега влизаме към още едни камъни като дроп. Оп. Има други вълпа, тук малко трябва да се завие, да се внимава. И сега влизаме в правата, след което отиваме в долната гора, средната гора, която е яко хлъзгава и трябва много да се внимава. Тук трасето става ендуро и е доста бавно изпълнато. Влизаме. Оп. Успешно преминах първи завой. Тук сега оп. О! Много хлъзга. Тук заобикаваме така, цак. О, за малко се пробия хлъзна ми яко. Отдолу. О, по-ударих дървото. Но няма никакви проблеми. Продължаваме надолу. Я. Дай! О, как хлъзга. О, дай си педала. От кембър. Доста гадно трасе. Тук се затворили тази линия. Оп. Някой не стигне, това не ме интересува. Отдолу. Тук сега се опитваме да вземе инсайда. Успяхме да го вземе. Опа. И сега излизаме на змията, която са едни доста малки спънати завои, които също така са и доста опасни. Оп. И сега отиваме към змията. Малко давочета. Оп. Ето първи завой. Още един завой, отваряме го. Тук трябва малко се повреди. Но аз няма върта в момента, защото мързи. Още един завой. И като цялата тази част е просто бавни изпълнати завой и трябва да гледаш да не излезеш от тях, защото е малко опасно, ако излезеш чак ще излезеш пътеката и ще се пробиеш. Сега влизам в долната гора, точно преди финала, където може би, опа, малко се пробия тук пък, една от най-добрите части и най-скоростните. Опа, може би единствената скоростна, където може да пуснем спирачките и да дадем яко газ. Целта на тази част е да не губиш никаква скорост. Ето го Петър Коларвич от Сърбия, който пазарува от най-добрия и най-ефтиния сайт за кола Thermobike. Тук що го настигнах. Има шкарма зад него. Бих казал, че кара доста бавно, път тук ще се преби и излезе малко пътеката. Добре. Како е? Окей. Добре.
Всичко е точно сърбите, продължаваме надолу. Единият се беше пребил, но няма проблеми, това вече е финалния скок, който е просто дроп напад. Ето го. И сега тук трябва да се върти яко. Това беше от Боряна Брашов, клас 1, Балкански шампионат от Румъния. Чао!